Само разглеждам, благодаря. Всъщност не търся нищо конкретно, нямам нужда от нищо, просто разглеждам. Но ако все пак намеря нещо, със сигурност ще кажа. За утре ми трябва лаптоп, който е бърз, мощен, ефтин и поддържа добри игри. И задължително искам да го взема утре. Надявам се, че не е в последния момент, но за мен е много важно и искам да го имам до утре. Как така не може да стане до утре? Аз така поисках. Не е истина, че тук не могат да уредят да бъде при мен до утре. Добър ден! Искам да си купя лаптоп, но само такъв като предишния, защото той вече се е доказал. Не ме интересува дали този е по-добър или по-бърз. Свикнал съм с тази марка и щом тя се е доказала, защо да я сменям? Искам да си купя лаптоп или по-скоро компютър. Помощния не, но да кажем, че лаптопът е по-практичен. Ох, не знам кой бихте ми препоръчали, кой всъщност е по-добър. Добре, нека бъде това, но защо точно това?